Здравейте! Казвам се Мария Василева Тодорова и съм от България, Димитровград. Представям ви моята картина, която се нарича Една българка и е вдъхновение от изложбата на Владимир Димитров Майстора. В момента се намирам в художествена галерия Димитровград, нарича се Петко Чурчулиев, една от най-големите галерии в Южна България, където представят творбите си художници от цяла България. Средното си образование съм завършила в художествена паралелка в Димитровград, след което висшето образование в Благоевград, където работя в сферата на живописта, иконописта и стъклописта. В момента моите търсения са цветови решения, жанр живопис, където подготвям свои творби за самостоятелна изложба и разработвам своите търсения в цветови решения, както Ван Гог, така и аз съм на периоди. В момента периода ми е живописен. Друго интересно, което мога да кажа, в момента съм учител по изобразително изкуство в Димитровград, в училище Елеко Константинов, където обучавам деца от общо образователна паралелка от 5 до 7 клас, където работим и творим в различни направления – живопис, скулптура, графика, стъклопис, графичен, интериорен дизайн, автомобилен дизайн, производствен дизайн. Участваме в множество STEM проекти, свързани с съвременното арт-изкуство и изграждане на арт-среда с колеги, които рисуваме по различни стени в града. Участията, които имам, са общи, училищни, съвместни изложби. Съвместно с колегите работим, казах, в пространствената среда. Имам множество реализирани проекти в графичния дизайн, в опаковката, в автомобилния дизайн. Но в момента работя в област живопис, като искам да науча моите деца, с които се занимавам, на различен художествен усет, различни естетически ценности, цветови решения, да могат да си нарисуват и съчетаят, примерно, да цветови решения за своя стая, примерно, да си нарисуват декор, да си декорират предмети. Така, в близкото бъдеще съм се занимавала с живопис, ще се занимавам с живопис, с стъклопис и витраж. Поздрави от България! Довиждане!